пенсионерски клуб Бръци Гово и сме тръгнали за нашата баба да си я вземе от къщи. Веселички, ние си ги закичваме, почерпваме си ги, а китката се плаща. Но не е задължително, не е задължително, който желая. Разбира се. Майки, които са станали майки да станат и баби, защото е много хубаво да имаш внуци. И като мен е прабаба. Повече деца, повече деца да има. И като мен е прабаба. Thank you.